Здравейте, от треньор номер 1 на България. Как се чувствате? Благодаря. Ами много съм щастлив. Наистина това е голяма чест за мене. След толкова добри треньори да съм номер 1 на България, наистина това е голяма чест за мен. Това ли беше програма максимум за борците? Две световни титли в свободния стил и една в класическия, което не е никак малко, разбира се. Не, никак малко. Аз не омаловажавам успехите, но мисля, че можехме още. Дигнахме летвата, както казах, и трябва да продължаваме да я дигаме. Хората искат успехи, а пък има млади момчета, които и момичета, които искат и са жадни за успехи. Мисля, че това е пътя. Има ли нещо, за което съжалявате през изминалата година, от което не сте доволен? Ето, винаги има от какво да си недоволен, но общо за цялата година аз съм доволен от представянето на нашите спортисти, въпреки че имахме още шанс за още 1-2 медала. Но нека това да го постигнем в предолимпийската година, когато са и квотите за олимпийските игри. На кой разчитате за квотите спечели? На всички. На шега и Станка попитахме сега, не ви ли умръзна да печелите, да дадете възможност и на други треньори и спортисти да печелят тези награди? Дай Боже да печелят, защото аз наистина се радвам на всички спортове в България, когато гледам и волейбол, и футбол, и всеки един спорт за България. Аз наистина стискам палци на всички мои колеги, на всички спортисти. Прогнозата, дай Боже да повторим успеха, даже да вдигнем още повече летвата и дай Боже повече български спортисти да вземат повече световни медали и повече да се класират на квалификациите за олимпийските игри.